Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG. А сега да видим какво ще открием днес. Как животните ядат храната си? Алигатор! Човекът от среща си хапва спокойно. Леле! Кит! А! Рип маса! Бобър! Нещо не му се получи да мине отдолу. Този ще скочи върху маста, нали? А, не! Взима си за вкъщи! Добре! Все пак скочи върху масата. Фламинго! Леле, майко! Търсихме го под дърво. Под камък? Търсихме го под камък. А той почехал. Къде го намерихме? Почехал. Добре. Търсихме го под дърво. Така де. Явно по телефона са го чехлосали. И накрая... Какво ще се случи с тялото ви, ако не правите секс цяла година? Някой от вас питал ли се изобщо какво би се случило с тялото ми, ако го лишим в рамките на една година от секс? Оказва се, че последиците са меко казано неприятни и доста сериозни. Направо не е за вярване какво би се случило с тялото ви. Сега ще хвърля малко повече яснота и съм убеден, че никога няма да допуснете да останете толкова време на сухо. Проблеми с ерекцията. Дългосрочното въздържание е много опасно за мъжете. Поради липсата на сексуална активност се увеличава много рискът от еректилна дисфункция. С малко по-просто. Ще ви увяхнем инзухарчето. Думи, ако тялото е свикнало да се сдържа, то възбудата просто вече не идва. Намалено самочувствие. Мозъкът реагира на липсата на секс, като възприема липсата на интимност като сигнал, че човек вече не е така привлекателен за останалите. Именно тогава се срива самочувствието и се изпада в депресия. Повишен риск от рак на простатата. Мъжете, които не водят достатъчно редовен сексуален живот, са по-склонни да развият рак на простатата. Проблеми с съня. Ох, бе, дисках, натиснах някъде и изгубих видеото. Тъмън щях да кажа, трябва да го изпратя на някой. Ако се сещате кой, може да напишете долу в коментарите. Цо, аз красива ли съм без грим? Разбира се, Вики, на тебе не ти трябва грим, за да изглеждаш добре. Ох, колко си мил. На тебе ти трябва пластична операция. Лас! Ицо, аз Удри. Красива ли съм? Когато дизела стане 3.20, той ще стане много повече от 3.20. Аз съм тарика, А така с слънчето, батко. Айде, Марко, давай! Пожата по английски. Кръската паднала във водата и умряла. Get, hop, few, plok in the water, then bulbuk, bulbuk, and no more, мяу, мяу. Танки на английски, котката паднала обяснение. Във водата. Сколко минаваш 100 км? Ау. С 10. С 10 бензин или дизел? С 10 основни ремонта. Айде! Ерганома, ти откъде ги изкопате с новите дрехи, чанти, коли? Е, имам пари. Шугър дадито! Как така имам пари, огажам си, откъде ги изкопате с пари? Ти тая дупка я няма. Тая дупка е златна мина. Анка, ако не ме качиш на Instagram Story, брат, че съм те пуснал във видеото, ще те отпоследвам и от Instagram и от TikTok. Здравейте хора, днес ще летим бизнес класа Лондон Дубай. Това е куфара от предното ми видео, можете да видите колко се е надраскал. А тук колко? Пускаме опашките и отиваме директно в ложата в Лондон на Emirates, където можете да хапнете, да се изкъпете. Това, което виждате, е моята закуска и не знаех, че имат не такова нещо особени, на летище. Безплатна храна стават. Накачване в самолета ви посрещат с шампанско или напитка по ваш избор. Получавате слушалки, възглавничка и одяло, с което да се завиете. Това е мини-бара, няколко напитки, като Pepsi, 7-Up и вода. Имате зарядно и Wi-Fi в самолета. Това е менюто с храната и напитките. Ако разбирате от шампанско и вино, можете да ми кажете дали това са хубави марки.
като човек, който никога не е пил, нямам идея, така че аз не мога да кажа нищо по този въпрос. Имате нелимитирани коктейли и храна по време на целия престой в самолета. Това е банята, имате всички необходими неща, крем баня за ръце, гребен за коса и четка за зъби. И по-скоро си в подвижен хотел. Също така има този парфюм на Булгари, който можете да ползвате, ако миришете. А така, и това до край, е гледката през прозореца в туалетната. Уау, това са женски продукти, ако сте жена. Не, барай там. И това е женския парфюм за жените. Това е бара в самия самолет. Holy fuck! Имате право на неограничени напитки. Тук си поръчах. Отивам да им изпия сокчетата. И краставица. Ама някой трябва да ми плати за този самолет. И си направих сутрешната рутина в самолета, защото защо не? Седалката се разпъва и става на легло и е супер удобно. Имате достатъчно място за вашите крака. Аз винаги мразя малки самолети. И това е храната, която си поръчах. Сирена, риба и салата. Не беше нищо особено. Очаквах една. Това ми изглежда като нещо много скъпо и оскъдно. Поцнещипът ти свърши, не си се наявал, а си дал 100 лева. Както казах, имате огромен избор от филми, сериали. Тук получих арабски шоколадчета. Кой не обича арабски шоколадчета? Както казах, в самолета има Wi-Fi. Ако сте нови в канала ми, ме последвайте. Така изглежда временно. Има няколко масички, на които можете да седнете. Изглежда супер готино. Тук се приготвям за спане с моята възглавничка и си отварям одеялцето. Мога да кажа, че спането в самолета никога не ми е било по-приятно, колкото ми беше. Ах, това много мразя да този самолет. Имаше достатъчно място за абсолютно всичко. Имах всички удобства, интернет, Wi-Fi. Целият полет имате безплатни плодове, снаксове и сандвичи, които можете да си вземете, ако не искате да поръчвате нищо от менюто. На кацане раздадоха сладолет на всички. Аз си взех този с брауни. През целия полет можехте да следите камерите на самолета и ето тук пристигнахме най-накрая в Дубай. Това е летището в Дубай, не знам кое летище. И всички, които са бизнес и първа класа, имат безплатен шофьор до избраната от тях локация в Дубай. И това е апартамента ми в Дубай. Надявам се влога да ви е харесал. А той си има апартаментче. Здравейте хора, днес... Баси! Айде някой на мен да ми вземе апартаментче там. Кой се разжиха, ама? Тука има паяк! Какво има паяк? Убий го! Ами страшен е! Той ти не си много умал, ама не съм чул паяка да вика! Тука има... Добре! Право в десетката! Става физиономия, където го паузираха. Как намирате една жена за по-секс пил? Когато е с къса полан или когато е с прилепнал панталон? Тогава с къса пола. С къса пола направо се възбужда човек. Това е страшна работа. А така! Ама ние в кръвта ни е това. И винаги като минавам с колата на всяка една пибитка, разбираш? И тук имам много приятелки. По 6-7 ги качвам в колите. Е, аз им казвам всички. Е, не всички. Той направо е стрес. Купих на една анцук. Тя иска анцук. Аз си викам нали, за къса пола, но тя вика още рано, още... Не е времето, но по принцип друго си е кръчето улички, да е вънка, разбираш ли? Само да заради кръчето. Да така. Кръчето той... Ами, всъщност да. Кое също да? Кръчето като е по-лесният достъп. По, нали като сяда в колата и уж говорим и уж аз се заблудих и обфанах кръчето. И даже пилето удей кръчето и аз винаги викам на момичето, абе това кръче, какво става тук? Виждам и са на грил. Какво става тук? Да, как намирате една жена за по-секс пил, но когато е с къса... Ле, това е страшен. Ако караш BMW, коронавирус няма да я фаниш. Господ ни наказва по два пъти. Ако караш BMW... В този епизод BMW-тата ги съсипаха направо. На! Айде! Дръж! Яшлайна, бе! Остави го маймуната, бе! Бъди проклет! Бъди проклет, кьорев и сакат! Следиш, на! Бабка, яко се ядосала! Как можеш да говориш така, бе, детето ми се храни само с зеленчуци, бе, простак! Е, какви са тия зеленчуци? Ти на ден по 3 декара домати ли му даваш да еде на това дете? Абе, кой си да ми обижаш детето, бе? Ние нищо не казваме. Не е хубаво така, да дойде да ми кажеш, а му зложа да еде. Ама не да взема цялата тава! Ето ти ви казах, че детето ми се храни само с зеленчуци. Ете, вижте, ако мислите, че ви лъжим, ете, гледайте, вижте. Я да видим. На, мамо, ето. Ето. Ето, вътре има още, за кого да ги вадя. Ете, вижте, какво има в това?
ръкиш и теб, с какво те храни майка ти? Майка ми ме храни само с зеленчуци. Аз не мога да ям други храни, защото лекарят така каза. А тогава тоя кремиш, какво правил джоба ти, бе? Ха-ха! Този кремиш е за кучето ми. Абе, за кучето. Дете майка ти да види, за кучето от 2002. Хе-хе! Представяш ли да обвиняваш детето ми, бе? Как можеш да говориш така, бе? Детето ми се храни само с... Дядо Попе, готин си! Чакай, момчета, не дейте така, виждам, че сте много напрегнати. Я пийте от на дядо Поп ракията, малко така да се успокоите. А, така! Много... Нещо е станало! Най-много да са се ударили и сега да иска да ги натопи тях! А, така! Дядо Попе, и готин си е, тя хубава ракия. Страшна ракия! Ох, ево, дядо Попе, ари че ти бая се оплаши, удари ти една. А, не, не, момчета, няма нужда, аз ще изчакам кат. Ха-ха-ха! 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 Белите манастири! Дядо Попа се е приготвил! А така! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да очаквате новото видео утре в 16:00. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!